Ако ние не пазим природата си, кой ще го направи? Затова радваме се да обявим, че мрежата на Yetel става зелена. Най-енергоемката част от дейността ни, захранването на мрежата ни, вече ще работи природосъобразно. С други думи, превръщаме слънчевата светлина от верила планина в минути разговори и мобилен интернет. Защото няма как вас, нас, всички да не ни е грижа за случващото се наоколо. Светът има нужда от повече такива малки зелени крачки. Ние имаме енергията да ги направим.